Здравейте, драги зрители! Вие се намирате с четвъртият епизод на 15-минутното ток-шоу на Павел Колев. Тук сме с Орлин Павлов. Здравей, Орлине! Здрасти, много ми е приятно. Как си? Аз съм добре, ти как си? Свежарка си? Добре, и аз. Насам натам по задачи цял ден. Там, и сега тук при теб. Да ми кажеш, ти на море ходи ли? Ще ходиш ли? И бях малко, бях за по 2-3 дена два пъти, което не се брои според мен. И нямам търпение да дойде края на юли, когато ще отида за по-дълго. Тоест, плануваш почивка на морето през лятото? Да. И искам да е минимум 2 седмици. Сега не знам дали точно така ще се получи. Но заслужено. Българската публика те познава като доста всестранно развита личност. Участваш в всякакви реалити шоута, танцовални шоута, като певец, като актьор и така нататък. И фокуси правиш. И фокуси правиш, значи. И всичко. Как успяваш да успяваш във всичко? И как си разпределяш времето, така че ти стига? Може би ги правя едно по едно. Наведнъж е трудно да се снима и да се пее и да се прави музика. Сега в момента имам повече време за музика и го оползотворяваме с DJ Борч и с още няколко души. Ние направихме една анкета, която искаме да ти покажем сега и да чуем мнението ти за нея после. Здравейте, аз съм Павел Колев. Нека се разходим из улица на София и зададем на хората някакво въпроса. Кой е любимият стил музика? Харесвам българска музика, съвременна, поп. Поп и R&B. Хип-хоп. Дъпстеп и електронна музика. Поп може ли? Бъдете операта ми е любимен стил. Панк, рок, гранч, рок. Поп, рок, сол, инди. Рок и метал. Обичам всичко. Българска музика слуша? Слушам. Последно време поп музиката, българската поп музика се разви. На мен ми харесва доста парчета. И български поп слушате ли българска музика? Еми, да. Орлин Павлов. Какво е нужно един изпълнител да се развие в България? Много талант. Връзки трябва да има. Според мен е нужно нещо ново, което хората да... което да е различно, с което хората да го запомнят. Доста голяма амбиция, свободно време и хъс. Предполагам, че повечето хора разчитат на таланта си. Когато един изпълнител вярва в себе си, той действа. Талантът може би е важен на запад. Но тук България е много голяма клика. И тук се гледат рушвети, връзки, гей истории, секс истории. Важното е да пее хубаво и да смукови песните. И имат хубаво послание. Таланта определено за мен е много важен. Така те зарежда. Да. Виж, че има хъс да пее. Правиш няколко песни, които да са оборотни. Няма да значение да ли са с много съдържателен текст. Важното е да имат ритъм и да се пускат по дискотеките и да те викат по участие. Да е различен, да е креативен. Орлин Павлов, слушаш? Да. Любима песен имаш? Ами, може би с кафе. Една секунда. Колко ще остана? Секунда. Честно ти кажа, харесвам една песен, чийто клип бяха направили в един картинг център. Но харесвам и стила, има ритъм. Жива е песничката и това ми харесва. Много целов позълни. Муа! Обичаме се! Какво мислиш за анкета, за това, което мислят хората за музиката, за поп-музиката? Много забавно беше. Хората имат, разбира се, много различни мнения. Сега аз не мога да кажа точно каква е рецептата. Защото съм на сцената, когато на професионалната музикална сцена започнах с група Кафе 2002 година. Това са, майко мила, колко време назад, доста не малко. И мога ти кажа, че съм имал супер трудни моменти. Имал съм моменти на много добра известност, но никаква работа. Имал съм моменти на не много добра известност и много работа. Така че всичко е супер странно в нашата държава и се движи по много нелогичен път. Някакси затова не мога да ти дам рецепт. Просто трябва да правиш това, което те кефи. Може би звучи много общо, но сега естествено трябва да имаш и някаква концепция. Не можеш да се луташ и да скачаш. Но в основата на всичко е, когато влезеш в студия, когато работиш с композитор, на това, което правиш, да ти харесва. Точно така. И да се чувстваш добре на сцената с него, не просто да е някакво парче, което сте направили, ти на сцената ще чуеш как да го изпееш, от просто това ти е парчето, което си направил. Добре, имал си страхотни моменти на сцената, както разбрахме, но имал ли си моменти на големи гафове, когато си забравил текст на песен, да кажем им нещо подобно? Аз много често забравям текст на песен. Какво правиш тези моменти и как го преодоляваш? С чувство за хумор, може би. Имал съм бели петна, аз доста трудно си уча текстовете, нямам такава памет.
много лесно уча мелодии и съм супер музикален. Зачувам нещо, след това го повтарям. Въпросът е, че с текстовете ми е по-трудно. Но всеки си има талант в различни посоки. Извън кариерата ти, към какво обичаш да правиш свободното си време, някое по-стабилно хоби имаш ли? Се замисли, преди като по-малък си забирах пощенски марки. Колко пощенски марки имаш? Много, имам два големи класиора и такива. Вкъщи са някъде, при майка ми и при баща ми. Иначе хоби в момента нямам може би много време за хоби. Обичам да карам скутер много, обичам да спортувам, да играя футбол, да играя бокс. Взето да се разтоварвам. За телевизия нямам време изобщо. Някакси преди имах 8-9 месеца назад, като се замисли, нямам много време за телевизия. Сам, обичаш ли да слушаш твоите си песни? Защото много странно, да. Да, доста често има актьори, които много мразят да се гледат в филми, в които участват. Мен ми е странно да се слушам. Да. Затова не се слушам никога, когато нещо е готово вече, докато го правя, докато го записвам, докато го творя, докато го изпипвам, изработвам, да. След това, когато е готово да се пуснеш и да се слушаш, трябва да си може би някакъв много голям нарцис и да така да се пускаш непрекъснато вкъщи, по-скоро трябва да се слушаш. Добре, разкажи ни за новата ти песен, за Ден, с Бобо. Много се надявам да не е за Ден. Така са ми тяхни с приятели. Ами това парче е с много клубен саунд. С Борислав Бойджиев го направихме, естествено включихме Бобо, той се съгласи много бързо, след като имахме вече успешна песен Секунда и мислех, че тази колаборация ще работи пак и се надявам да проработи. Имаме добри отзиви, той е път различното от това, което ти казах, че е малко по-клубен саунд, текстът е малко по, как да кажа, пиперлив, малко по-закачлив. Имаме много любопитни коментари за това, текстът е на Мила Георгиева. Имахме някои варианта на текст, бях дал на някои текстописти да, така, за да вземем най-доброто, може би. Но другите бяха по-лежерни, по-приятни, по-симпатични, нямаше в тях пипер. Беше за бит, за сол, за парти, за усмивки, за купон. Имахме нужда от нещо по-различно. Нещо, от което хората, когато ходят на клубове, много добре знаем, всички са малко така амбицирани да флиртуват, да си намерят половинка. И се пуснахме в тази посока. Наистина песента те представя в една доста различна светлина от тази, в която хората свикнали да виждат. Чак толкова различна, не, по-скоро има някаква закачка вътре. Но чак толкова закачлива. Не е нов имидж, просто влизам в тази роля. Аз съм актьор и мога да влизам в абсолютно всяки роли, които си поискам. Това, както казахме, не е първата ти песен с Бобо, имате и друга. Смятате ли, имате ли някакви бъдещи планове? Въобще как се срещнахте, как ви дойде вдъхновение да правите песни заедно? Ми Бобо го познавам доста време. Бил съм на много негови участия клубни, много интересен, много талантлив артист, много добре пеещ и много добре рапиращ, което е една рядка комбинация. Имаш ли страна, която публиката не познава? Да, сигурно си имам страна, която и аз не познавам, дори камо ли публика. И все още я търси. Но не съм сигурен, ако я намеря, дали публика ще бъде готова да се сблъска с тази моя страна. А какво те води в кариерата ти? Какво ме води? Да. Силата, която е дърпа напред. Не съм си замислил какво може да ме води. Така че аз не съм супер амбициозен. Аз съм амбициозен в рамките на нормалното. Не съм с лактите напред на всяка цена да направя нещо, да взема, да направя контакта сега на момента, да го свърша, да ръчкам хората непрекъснато, а може би трябва да бъда такъв. Спазвам винаги някакъв баланс. Не мога да съм супер амбициозен. Някакси не ми допадат супер амбициозните хора. Много от тях нямат толкова талант и затова някакси бутат повече с амбицията. При мен не е така. Може да звучи нескромно, обаче е така. Вярваш ли си? Да. Помислиш за протестите в България, за ситуацията на държавата в момента? С хората ли си, които излизат на улицата? Да. Излизахме няколко пъти. Не знам, много е хубаво чувство, когато всички са единни. Така също неразбирането на самите политици, пък аз не го разбирам. И омалуважаването на всичко, което се случва. И нещата, които говорят за нас и след момента, в които се извиняват, и после пак казват нещо, и после пак се извиняват. Не знам колко дълго ще продължи това, но трябва нещо да се случи. Не съм сигурен, че може би, ако падне това правителство, ще случи нещо по-добро.
аз не съм политик, нямам никаква идея. Тези хора там са за това да взимат решенията и взимат заплати за това. За това са на тези постове. Така последно време техните решения хич не са адекватни, така че може би време те се оттеглят хич не е лошо. А ние имаме няколко въпроса на Facebook страницата ни към теб. И те са. Видим сега. Къде си ги скрила? Сега ще видим кой какво иска да те пита. Ф. Алексов ни пише: Здравей, Орлине, моят въпрос към теб е: какво мислиш за поп-фолка в днешно време? Какво мислиш за поп-фолка? Жанр, който има много фенове, който лично на мен не ми пречи. Всеки има право да слуша музиката, която иска, да си я пусне вкъщи и да отиде в клуб да чуе любимия си изпълнител. Росен Димитров пита: на каква надморска височина е София? Не си спомням хич. Има доста провокативни въпроси. Чакай сега. Аз ще кажа 700. Значи пак чак да сбъркам. Доста по-фолк въпроси имаме тук към теб. Това е доста странно. Може би иска да стана по-фолк. Сигурно. Отутре почвам, няма проблем, момчета и момичета. Мирослав Цветанов те пита: Здравей, Орлине, искам да ти издам въпрос. Определи певицата Галена с три думи. Секси, чаровна. Мисля, че беше дълго крака, не се спомням. Марияна Колева, какво мисли за състоянието на българската музика в момента? Има ли прогрес? Състоянието е, как да кажа, кръвното е 120 на 80, много добро състояние. С малко по-забързан пулс, което е добре, т.е. имаме много добър ритъм и ако се спазва още 5-6 години, нещата ще се развият много добре за нас, музикантите, и за публиката. Красимира Танасов те пита: мислиш ли да прогресираш и в чужбина? Да. Отутре мисля да прогресираме в чужбина. Имаме много планове за това. Това, че казвам отутре, естествено това е шегано. Имаме много симпатични контакти, докато бяхме в щатите. Успяхме да създадем и живот и здраве, края на тази година или до година началото ще ходим пак там. И каквото Сабя покаже. Ангел Генков, ще запишеш ли песен с мен? Шегувам се. Айде, добре, Ангеле, няма проблем. Защо пък не? Как минава процесът по създаване на една песен, идея, записки, записване, мастеринг и тъна? Как работи сборчето? Обикновено аз идвам с някаква мелодия, която съм си изтънаникал. Той полага, да кажем, основите хармония, да слави някакъв бит. И вече започваме да се движим. Вече всичко останало, което случва в студиото, го прави той. Измисляме някой път вокали заедно. И лека-полека започваме да правим цялото парче. Все вече зависи дали има някакъв дует, дали има някакъв фьючеринг. Так някой път так всичко зависи от аранжимента. Ако той изисква да включва живи инструменти, става по-сложно, защото вече всеки инструмент звучи в различно студио добре. Тоест, един такъв продукт става по-скъп. Ако трябва да запишем живи барабани, ние не можем да ги запишем във всяко студио. В определено студио, ако трябва да запишем брас, едновременно свират 7-8 души, също изисква по-скъпо студио и нещо по-специално. Така че е много индивидуално според парчето, но може би всичко започва с едно канто. Дали аз имам тази идея, дали борчето, просто с това започваме. А последната ти песен къде е снимана точно? В един много симпатичен хотел, който ни беше предоставен тъй любезно от нашите домакини. Идеята беше доста сложна. На режисьора Мартин Макарев, който искам много да му благодаря, да снимаме на един цял кадър без да спираме, т.е. без да имаме монтаж, 3 минути и 30 секунди. Имахме много репетиции, много дубли направихме, около 20 станах, само един стане и това е кадъра, който имаме. Аги Митова те пита: харесваш ли Роберта Балет? Много ги харесвам, да. Страшни сладури. Сега може да пожелаеш нещо на нашите зрители? Искам да им пожелая едно супер лято, да се чувстват свободни, да правят каквото искат в рамките на нормалното, разбира се, да не пречете никой друг и да се забавлявате за мига, защото нито вчера, нито утре ни върши работа, само днес и сега. Аз това лято мисля така. Ти какво мислиш това лято? Какво ще стане? Аз по същия начин мисля, че трябва да релаксираме и след това се залавяме за работа. А ще се забавляваме ли или само се почиваме? Ще се забавляваме, естествено. Добре, нека се забавляваме това лято. Благодарим на Орлин Павлов за интервюто, както и на любимото съдействие на MyBar. Благодарим ти, Орлине. Благодаря ти много, успех и хубаво лято ти желая. Да станеш още по-черна. Чао. Чао.